В Руското Министерство на отбраната на колегиум на ведомството под ръководството на военният министр Сергей Шойго са обобщени резултатите за изминалите пет години и са набелязани бъдещи планове. Началникът на руският генерален штаб Валерий Герасимов съобщил, че частта на новото въоръжение възлиза на почти 60%, а до 2020 година ще нарасне до 70%. Броят на самолетите носители на крилати ракети нараснал 11 пъти. Частта на съвременните стратегически ракетоносци достигнала 76%. Реконструирани са 17 аеродрума. Герасимов е оточнил, че за 5 години носителите на високоточни крилати ракети с голяма далечина нараснали 30 пъти. Това особено се отнася за корабите и подводниците с ракетни комплекси Калибър, започната е модернизация на самолетите от далечната авиация. Резултатите от превъоръжаването особено се виждат в Сирия. Там за последните две години са унищожени 54 000 терористи, включително 2800 произхождащи от Руската федерация и 1400 от близките страни. Герасимов отбелязал, че руските военни в Сирия се сблъскали с подготвен противник. Терористите били добре снабдени с вооръжение и военна техника. Те разполагали с около 1500 танка и бронирани машини, с над 1200 урадия и минохвъргачки, взети от правителствените войски в Сирия и Ирак. Всички командващи войските на военните окрази придобили команден опит в Сирия. През руската групировка със своите щабове преминали всички командващи на общовойскови армии и армиите на ВВС и ПВО. Почти всички командири на дивизии и повече от половината командири на общовойскови бригади и полкове. Практически целият летателен състав на оперативно-тактическата и армейската авиация придоби опит за водене на бойни действия. Мнозина от тях се изявиха като истински въздушни асове, заявил Герасимов. Навици за бойна работа получили и екипажите на надводните кораби и подводниците с крилати ракети. За първи път бойни задачи с нанасяне на удари по земни обекти са изпълнявани с самолети от корабната авионосна група на Северния флот. За целта на палубните изтребители Мик-29К и на СУ-33 са инсталирани нови прицелно-навигационни комплекси за бомбардиране на земни цели, казал Герасимов.